Здравейте, хора. Днес, както вижте, обещах, ще правим вече една рутина, но ще сложа само карем здраве, защото днес направих беше 3 пъти. Първи път, когато беше на видеоклипът, то, нали, втори път аз не го снимах, трети път е това. Така че слагаме това. Това е... Това е само... Това е видеото за днеска, стига повече видеа. И да ми това видео ще лъча на видеоклип. И имам изненада. А не изненада... Да. Хора, моля ви, абонирайте се за мене. Искам поне да стигнем 100 абоната. Защото аз предишния канал имах близо 250 абоната. Много нали, защото все пак канал го имах цели 3 години. И нормално сега да имам 11-12 абоната, защото все пак го имам даже няма и месец, няма и седмица този канал. Изненадата е, сега ще покажа, защото нямам време за това. Имам само 3 минути, 2 даже. Да ви покажа. За мен му ти се изненада. Това не знам, защото съм го слушила. Само го взема, защото е много голямо. Не, ще трябва да го закопчая. Гора няма време. Това е чанта, която тук си сложих вече гримовете. И ще ги видите сега. Готови ли сте да видите новото миничко? Еха! Тук е пълно с красиви гримове. Хора, вижте, не знам ли се вижда добре. Еха! Тук съм си сложила всичко и тук може да се да събира съвсем всичко. Подредено ми, всичко ми е хубавичко. И вече знам къде ми се намерят нещата. И така. Мале, вече всичко ми е подредено, знам къде се намират моите гримове. И се радвам много. Наистина аз много се радвам. А другите ми клантове нямах нищо, затова ще ви покажа къде ми седат. Се още така. Ето. Тук ми седат. Ето тук. Не, хора, бе. Бъках се. Тук ми седат другите ми неща. Тук са ми другите клантове. Ето. Тук съм си ги сложила. Аз тях много няма да ги ползвам. И това е много яко. И това е, хора. Утре очаквайте на шорцове на видеоклипите. На видеоклипове качвам видеа. Утре пак ще правя сутрешна рутина. Няма да се гримирам, защото не искам. И така. И това хора от мене. Абонирайте се, харесайте това видео. И мечтата ми е, както винаги, да стане известна. Но, надали. Добре. Обичам ви, хора. Чао ви!